Чудите се откъде е поредният теч на вашия покрив. Не се отчаивайте. Алфа Строй 23 е тук, за да ви помогне. От течове до цялостно изграждане на нови покриви, от хидроизолация на плоски покриви до претърсване на стари покриви, Алфа Строй 23 е вашия надежден партньор. В това видео може да видите перфектно изградените основи на покривите, които правим. Ние сме екип от професионалисти, готови да възстановим вашата сграда, да я направим красива и сигурна отново. Не правете компромиси с качеството на вашата сграда. Нека вашия дом изглежда прекрасен и уютен за вас и за вашето семейство. Алфа Строй 23. Вашето решение за перфектни покриви и сигурност. Свържете се с нас на телефон 0898 766 362. Започнете вашето обновяване още днес. Чудите се откъде е поредният теч на вашия покрив. Не се отчаивайте. Алфа Строй 23 е тук, за да ви помогне. От течове до цялостно изграждане на нови покриви, от